Видим и Петя Желева сега да я включим от Париж. Вчера тя ни изпрати едно видео с френски лекари, които коментираха точно това вещество, хлорохиновия фосфат, за което говорим. Имаше един инцидент, Петя, обаче беше обрана по време на прякото включване, преди да започне непосредствено. Изчезна чантата за всички документи. Добре ли си, Петя? Намериха ли се извършителите, защото разбрах, че бързо е действала полицията? Здравейте, всичко е наред. Наистина много неприятен инцидент. Не само чантата, изчезна цялата техника, мобилното устройство, с което излъчваме живите връзки, микрофони, осветлението и изобщо всичко, което бях закачила на статива, за да се извърши тази жива връзка, заедно с чантата, която беше до нея, до статива. И всъщност буквално ме изненадаха, защото аз периферното зрение видях трите момчета, които са около мен, и мислих, че ще дойдат да се закачат, защото обикновено, когато хората видят журналисти, особено само момиче на улицата, идват и започват да правят с някакви физиономии или по някакъв начин да привлечат вниманието, но тези буквално като лешояди се стрелнаха. Единият ме събори на земята и започнаха да грабят всичко, което намерят. Цялата техника всъщност, не само чантата. Започнах да пищя, да крещя, да тичам срещу тях. Късмет имах, че двама мъже тичаха наблизо, притекоха ми се на помощ, започнаха да ги гонят. Оттам и полицията, която беше наблизо, тъй като все пак до Айфеловата кула полицията циркулира доста по-често. И много адекватна и бърза реакция и на момчетата, които тичаха, и на полицията. Успяха да ги приклещят в метрото минути преди да се качат на един от влаковете. Така че, за съжаление, това са деца на имигрантски фамилии тук във Франция. Полицията после ми разказа, че те са цяла групичка, непълнолетни, които виреят тук и които са изключително активни точно в този период на карантина, когато по улиците няма хора. И ако видят самотна жертва, тичаща или сама вън на улицата, защото те живеят на улицата и френската държава им осигурява общежития, защото са малолетни и са бездомни, но те отказват да бъдат настанявани там, защото на улицата са по-спокойни, защото на улицата могат да правят каквото си искат. Наистина, страшно е и тъжно е, но важното е, че всичко свърши с добър финал, поне при мен. Остана ми оплахата и стреса. Така, да минем сега и по основната тема. Франция как се справя, след като си позволи да направи избори в този период, как се справя с пандемията? Стреснаха се французите. Втори тур на изборите, на местните избори, който трябваше да се проведе тази неделя, се отлага. Няма да има такъв. Знаете, че тук от вторник правителството въведе много строги мерки. Никой няма право да напуска дома си. Ако го направи, то е само с декларация. Само за ден 70 000 полицейски проверки. Над 5 000 са наложените глоби, защото продължава да има французи недисциплинирани, които не си стоят по домовете и не спазват препоръките. По тази вероятност и особено в Южна Франция, където очевидно съвсем всеки си прави каквото си иска. Там се затварят вече и плажове, и публични паркове, защото в една от подточките на декларациите, според която имаме право да излеземе, за да извършим физическа активност, и буквално улиците на Франция се напълниха с спортуващи хора, които се възползват от тази подточка. Затова, вероятно, днес кризисния щаб и съвета по сигурност ще се събере и ще се удължи тази карантина, защото очевидно е недостатъчна. И в тази връзка аз искам да кажа нещо. Докторът, професорът от Средиземноморския институт по инфекциозни болести, който вчера излъчихме с лекарството хлорохин, една от препоръките, която вчера ми се искаше да съобщя, е, че по негови наблюдения той твърди, че тази карантина от 14 дни, за която всички говорим, е абсолютно безмислена, защото при един заразен, при един човек, който не си дава сметка, може би още, че е заразен, вирусът и не се лекува, вирусът живее в организма минимум 20 дни. Това е при човек с симптоми, с който може би още не е
изследван, че е болен, че е заразен с коронавирус. 20 дни. И той казва, ако имаме по улицата много такива хора, които не си дават сметка, карантината от 14 дни е абсолютно безполезна. И между другото, докато в началото правителството тук гледаше, имам усещането малко с насмешка на изследванията и на клиничните резултати, които професор Роу провежда. Струва ми се, че сега вече погледът е различен, защото Министерството на здравеопазването и правителството даде зелена светлина да се работи по неговата теза, по неговото лечение с хлорохин, което е известно в лекарствената мрежа като плакенил, заедно с антибиотика азитромицин. И всъщност комбинацията от тези две лекарства дава много добри резултати. Това, което се очаква и което фармацевтичната компания, която във Франция го произвежда, тъй като, доколкото разбирам, в България това лекарство не съществува, но във Франция фармацевтичната компания вече заяви готовност и казва, че има резерви да излекува 300 000 души с хлорохин. Сега много важният въпрос е, понеже и ние, чувайки за тези лекарства, ги поставяме, включително днеска имаше и въпроси към Мутафчийски, дали страната ни не трябва да реагира на време, да не стане така. Всяка държава, която има ресурс и възможност да си го осигури за своите граждани, ние докато чакаме какво е разрешено за употреба и какво не, да останем и без суровина. Имахме и свидетелство и от пациент, който се чувства добре благодарение на тази комбинация. Благодарим ти много, Петя. Пожелаваме ти хубав и спокоен ден и ще се виждаме в тия нелеки периоди и дни. Благодарим. Казала е Франция, че има резерви за 300 000 души. Много интересно как ще протекат разговорите между нашата страна и за осигуряване на това вещество. Останете с нас, връщаме след малко.